Здравейте, приятели! Аз съм Анита, психолог и треньор от Академия Щастлив живот. Здравейте, скъпи приятели и родители, защото днешната тема е за някои от поведенията, които не ни правят перфектните родители. Разбира се, че няма перфектни родители, защото ние не се раждаме такива, но ставаме с раждането на нашите деца. Но в последствие, знаете ли, има няколко поведения, които наистина пречат на децата ни да се развиват по един по-красив и хубав начин. Първото поведение, още от самото раждане на детето, е когато по-скоро караме децата си да живеят нашия живот, вместо да се приспособяваме ние към техните нужди. Тоест, приспособяваме децата към нашите нужди, а не ние към техните. Но като възрастни хора, вече преминали през тези неща, би трябвало да ни е по-лесно на нас да се приспособяваме към децата си. Например, когато не държим децата си достатъчно дълго на ръце, да им даваме любов още когато се родят, за да не ги научим на ръце, да не ги разглезим. Всъщност децата имат прекалено голяма нужда от любов точно в началото на живота си. Затова не си пестете тази обич, не пестете това време да прекарвате с тях. Много е ценно. Също е много ценно сънят при малките деца. Забелязвам в много хора, клиенти, приятели, че не слагат децата си да спят на обяд, за да могат да легнат по-рано вечерта и да имат свободно време. Тук искам да отворя една скоба. Скъпи приятели, преразгледайте вашите приоритети. Едно дете наистина се нуждае от сън, а вашето свободно време може да го компенсирате с времето, когато то спи. Другото е недаването на определена храна или пък храната в точния час. Защото недаването на определена храна, тук няма да споря. Знам, че е по-добре, ако на детето му се яде сладко, по-добре му дай ябълка, отколкото шоколад. Знам, че ме разбирате, но храненето по час, децата, когато са гладни или пък когато им се спи, стават абсолютно агресивни. И ако има моменти в поведението на децата ви, когато се чуете какво става, защо той е добро дете, той е толкова щастливо дете, но защо така изведнъж се променя характер и освирепява, имайте на предвид, че това се дължи на нуждата от храна или сън. Другото поведение, което пречи да бъдете идеалните родители, е вината. Когато вменяваме на децата си вина, то всъщност ние не вменяваме вината на децата си, а искаме да се отървем от нашата вина. Наскоро ми се случи дори една такава случка на живо, как едно дете пада от колело и си чупи ръката. В този момент родителя го вижда и казва: ето, видя ли, аз до сега ти казвах да се пазиш, да внимаваш, а ти какво направи, падна от колелото, сега аз не съм виновен за това, ти си виновен, защото не ме слушаш. Скъпи приятели, тук пак отварям скоба, децата не са виновни за нищо. Фрази, изрази от рода аз не съм виновен, ти си виновен, е само защото ние се предпазваме. Нашите страхове са по-големи, но когато вменяваме страха на децата, тази невинна малка душица, първо, че тя си изпитва страх от момента, в който е паднал от колелото или от нещо друго, или се е случило някаква друга подобна случка. Родителите
ние се страхуваме повече и затова реагираме по този начин. Аз това прекрасно го разбирам, но не и децата. Не бива да обвиняваме децата си за неща, които те просто е тяхната опитност. Те няма как да го знаят, ако не са го изживели. Впоследствие, когато те самите имат деца, ще кажат: аз паднах от колелото и си счупих ръката, затова искам да си внимателен, а не искам да си внимателен да не паднеш от колелото, защото на мен така ми говориха моите родители. Някак си искам да разберете тук каква е много тънка границата на опитността. Има нещо, което в детската психология е на много важна степен, е как минимализираме и максимализираме някакви случки. Например, което също съм виждала дори на живо, дете пада чашата му от ръцете, чашата се чупи, е стъклена и майката казва: няма нищо, добре, няма нищо, ето сега ще го изметем и окей, приключва се, нали? Няма нищо. Всъщност, то наистина няма нищо, ще изметем чашата, но тогава детето не го приема като станало е нещо. Мисълта ми е, че това е стъкло. Когато на детето се максимализира случилото се, именно в обяснението, това е стъкло, това е опасно, това реже, боли, тече кръв, затова трябва да се внимава. Децата го разбират и оценяват вашата загриженост, вашата опитност и това ще остане в тяхното съзнание. Защото дори една счупена чаша, ние знаем какви са последствията от стъклата и нарязванията, но децата не го знаят. Затова в едни такива ситуации това нещо се максимализира, станало е нещо сериозно, защото стъклото е нещо сериозно нараняване и по този начин децата се учат. Но когато е станало нещо неволно, те просто са паднали, те са се ударили, не бива в този момент да им се караме, защото те и без това имат този страх за това, че са го направили и е хубаво в този момент да почувстват нашата подкрепа. Ето, мама е с мен, тати е с мен, няма нищо, миличък, ще отидем до болница, ще се справим, мама е с тебе, мама ще цунка, ще мине. Разбирате ли, когато децата се чувстват по-сериозно наранени и са направили нещо по-сериозно и важно, тогава нещата се минимализират, но нещо, което е не е в толкова важно за вас, но пък за детето е, тогава се максимализират. Следващото поведение, което много ми прави впечатление, дори по улиците, когато вървя, е поведението на родител, как крещи на детето. Например, аз съм виждала по пътя как дете стои и гледа мирно майка си, която на среща крещи, ръкомаха с ръце, вика, тръшка се. Аз седя и казвам: добре, сега кой е родителя, кой е детето? Разбирате ли, някакви поведения, които не са много окей. Не го правете. Ако искате да кажете на детето си да не вика, защото говори силно или крещи, или плаче, вие не го правете, за да му покажете, че не трябва да го прави. Например, детето говори силно, вика, а вие сте на обществено място и му казвате: не викай бе! Чуваш ли какво ти казвам? Тоест, по същия начин, по който му казвате вие да не го прави, то всъщност вие му подхранвате това, че трябва да го прави. Надявам се да ме разбирате правилно какво искам да ви кажа. Знам, че всички родители сте идеални и перфектни. Всяка една жена
има вътрешното усещане на майчинство, на инстинкт и знае как да се държи с детето си, но има и едни такива ограничаващи като вярвания, било нашите ограничаващи вярвания, било нашите неизликувани травми от детството, защото те се наследяват. Всъщност те не се наследяват, просто се прехвърлят от родител към дете. И затова казваме понякога, това дете прилича или на майка си, или на баща си. Всъщност не е точно така. Има гени, да, но травмата, която има майката, я предава към детето, дори несъзнателно, подсъзнателно. Искам да обърнете внимание на това. Ако тази тема ви е интересна, моля запишете се, останах още много малко дни до стартирането на курса Пътят към себе си, където там основно ще разгледаме 5-те основни травми, които пречат да бъдем тези, които сме. И така ще ви улесни както и за вас, така и за отглеждането на вашите деца. Бъдете сигурни, че това е една много добра инвестиция, която ще бъде в големи плюсове за вас и за вашите деца, дори да нямате такива все още. Другото, което искам да кажа, е вписването в рамка. Другото поведение, което наблюдавам в моите клиенти, приятели, общество и изобщо в живота, е как родителите вкарват децата си в една рамка в обществото. Например, стани от пясъка, не дей да играеш на пясъка. Ето виж Иван колко е добър. Ето виж Иван стана. Ето виж Пенчо го направи. Виж другия колко е послушен, а ти не си. Виж другия как се пази, а ти не. Виж другия колко е чист, а ти си изцапан. Знаете ли, по този начин ние учим децата си да се вписват. И не е проблем в момента да го направиме. Проблемът идва в по-голямата възраст, защото децата тогава гледат другите, какво правят другите. Тоест губи се индивидуалността на човекът като цяло. Затова искам, моля ви, оставете децата понякога сами да преценяват кое е за тяхно добро и дали искат да го направят. Съобразете се понякога, защото в крайна сметка едно детство трябва да бъде щастливо. Когато после детето се сложи в банята, ако не изтече от него черна вода, то не е играло изобщо. Скъпи приятели, мисля, че ви дадох няколко вида поведения. Не са само тези. Те са още много видове поведения. На мен често ми се случва, например, поведението родител да бъде дете, а детето да бъде родител. И примерът, който даваме на децата си, малко се разминава, защото родител е родител, а детето е дете. Детето не е виновно за нищо. Детето е длъжно да играе, да бъде обгрижвано, да живее в любов и щастие, мир и любов със семейството си. И всяко едно друго поведение е някакси по-излишно. Много родители се сърдят се на децата си. Това не е поведение на осъзнат, пораснал, възрастен човек. Това е поведение на дете, което се сърди, защото не знае как да реагира в дадени моменти, а то просто си иска някои неща. Сърденето на децата е поведение на родител, който всъщност става той самия дете. Или пък родители, когато детето е на училище и казва на майката: знаеш ли, ето това дете днес ме удари, днес ме обиди и стана нещо в училище и край, аз повече не го обичам. И идва родителят към другия родител с стойка борец и дай ще се разправяме, тук ще оправяме нещата.
Всъщност, мили хора, няма какво за оправяне в тия моменти. Децата в училище изкарват тяхната си опитност. Аз съм против булинга в училище, но за това имам съвсем друга и отделна тема. Искам на вас да ви кажа, че родителите не бива да даваме примерът на детето какво правиме, за да защитиме. Тоест, има неща, които са отговорност. Мило дете, в училище се е случило нещо и това е твоя отговорност да се защитиш, защото аз не съм до теб в този момент. Аз мога да те защитя винаги, когато сме заедно, но в училище ти се защитаваш сам или сама. Детето се учи на отговорност и е много хубаво. И всъщност не е нужно да влизате в преръкания с другите родители или да се делите на двойки, защото отстрани изглежда дори и глупаво. Хората трябва да сме осъзнати, пораснали, възрастни хора сме все пак, а децата са малки. Нужно е ние да се приспособяваме към тях, след като вече сме го изживяли този живот, а не те към нас. Надявам се това да ви беше полезно. Искам пак да отбележа, че много от поведенията, които имаме като възрастни, всъщност се дължи на нашите травми, неизликувани, които имаме. Те са дори понякога и несъзнателни, подсъзнателни. И заповядайте в курса Пътят към себе си, за да може да ги изликуваме заедно, да ги преработим и да бъдете истински хора, истински със себе си, с децата си, в обществото и изобщо да живеете живота, който заслужавате. Благодаря ви!